Рано тази сутрин единият от пехотинците на паметника на незнайния войн в Хасково се оказа без глава. Монументът е мястото, на което всички жители на града почитат важните дати от историята. Гледката възмути хората. Пълен позор. Вижте на двата паметника на Зависта и на Кауня Хасковски, главите им се седят непокътнати. Вие се направете изводите от това нещо. Тъжна работа, много тъжна. Допускам, че случайно е паднал, а не че нормален човек може да направи подобно нещо. Хора, които не милеят, не мислят за нищо, освен за собствените интереси. И не съм аз човека, който трябва да казва, каквото и да е било, но със сигурност трябва да се понесат последствията. Паметникът на незнайния войн е първия подобен в страната. Той е посветен на загиналите в Освободителната, Балканската и Първата световна война, открит лично от цар Борис III през 1927 година. Това е най-грандиозното събитие в нашия град, случило се въобще в историята на Хасково. По мащабите си и по пишността и по, да кажем, ранговете на самите гости. Паметника на незнайния войн в Хасково е символ на обединението и свободата на България. Оказва се, че вандалската проява е невинна детска игра. Главата на пехотинеца е счупена от мълчугани, които се катерили по монумента. Това показва видеонаблюдението на община Хасково. Ситуацията е била опасна, защото момчето е можело да се нарани, а главата пада в близост до друг негов връстник. Тук е ролята на всички нас, възрастните, да дадем всичко от себе си, да възпитаме децата си, че паметника е в памет на нещо свещено за всички нас и той трябва да се пази с всички сили, средства и с цялото сърце. Вече разговаряхме експертите до дни да пристигне екип тук на място и да го възстанови. Момчето е било заедно с майка си, която бяга с него след нанесените щети. Заради зачестилите вандалски прояви, включително в новостроящ се парк, кмета на Хасково стартира акция срещу злосторниците. Ще направим акция по опазване на града с повече глоби към всички тези нарушители. Града е на всички нас и ние трябва да го пазим заедно. Кметът е категоричен, че общината ще предприеме всички законови мерки и родителите на децата да понесат отговорност. По случай е образувана и полицейска преписка в районното управление в Хасково.